Комплект натурална корейска козметика за дълбоко почистване в 4 стъпки. Той съдържа дълбоко почистващ препарат с комплекс масла, които разтварят грима и себума. С екстракт от женшен и гинко билобеа за поддържане на кожата стегната и за освежаване на уморената кожа. Екстрактът от зелен чай изравнява тена на кожата и я поддържа чиста и ясна. Екстрактът от морков и ацетатът на токоферол осигуряват хранителни вещества за хидратирана и блестяща кожа. Почистващата пяна съдържа трихлороцетна киселина, благодарение на която премахва мъртвите клетки и има антибактериален ефект. Овлажняващият агент бета-глюкан облегчава и успокоява кожата, има антистареещ ефект, стяга и запълва фините бръчки. Глицератиновата киселина помага за изглаждане на бръчките, усъвършенстване на текстурите, озаряване на тена и отпушване на порите. Ексфолиращият гел съдържа екстракт от въргова кора, който поддържа младия вид на кожата, нежно премахва мъртвите клетки и възстановява блясъка. Екстрактът от кора от грейпфрут успокоява кожата. Маската съдържа прах от нефрит и аметист, които помагат за активиране на кръвообращението на кожата и възстановяват здравето й. Отворените пори се стягат и кожата се повдига. Екстрактът от кора от грейпфрут успокоява кожата и я предпазва от вредното въздействие на околната среда.